Дами и господа, какво става? Цъкам си малко Майнкрафт. Та освен Майнкрафт ще цъкам и ето тези игри. Та освен тези игри има и още една. Да, Team Fortress. Тя е една от игрите, които ще играя. Защото забелязал съм, правя ето това на клиповете си. Майнкрафт, CSGO, Desktop, след Ethereum. После, след Ethereum отново, Desktop, Minecraft, CSGO, след Ethereum, Desktop. Снимаме едно и също нещо, но не ги редувам, защото ако ги редувам, вече ще се спра канала. Без майтап. Да. Това също искам да ви кажа. Тая игра няма да я цъкам, защото съм забелязал на някой, нали снимах клип и абсолютно същия беше и нали като казах, че да я пробваме тази игра и като я пробвах и бандикама бъгна и екранът ми стана черен. Трябваше да го снимам 4 пъти отново. Това ми е сигурно 5 или 6 път, не знам. Ще видите кой път ми е. Знаете цифрите, нали? Този път ми е. Или мисля, че е този, нали, ако виждате изобщо. Да, мисля. Това беше за клипа. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. Стушете лайк бутона от лайкове и до скоро. Само за уточнение, тази игра, която няма на декстопа в момента, няма да я игра. Ма никога. Наистина. Просто жалко е. Защото как да го кажа, ще ми бъгва повече, ще е нереално, ще умирам много повече пъти. Има по-голям вариант опитите да не са 501, а към 1000. Да си го направя на голям екран отново. Наистина това беше за клипа, хора. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и до скоро!